Здравейте! Започва специалното издание на Още от деня, посветено на клетвата на новия американски президент. Само след четвърт час се очаква Джо Байден да се закълне като 46-тия президент на Съединените щати. Безпрецедентно, досегашният президент няма да му предаде властта на знаковата за демократична Америка Капитолия. Голяма част от политическия елит гледа с облегчение на слизането на Тръмп от световната сцена, но той наистина ли ще се откаже от това да е фактор в политиката? Сблъсъкът по ключови теми за здравето, икономиката и политиката белязаха битката между демократа Байден и републиканеца Тръмп. Как ще се промени Америка? Решенията сега са в ръцете на политика с близо 50 годишен политически опит Джо Байден и вицепрезидента Камала Харис. В Още от деня тази вечер ще ви направим свидетели на встъпването в длъжност на президента и вицепрезидента, първата реч и първите думи към нацията на Джо Байден. Ще видите наживо химна в изпълнение на Лейди Гага и знаковото предаване на властта между семействата на новите президент и вицепрезидент и единствено досегашният вицепрезидент Майк Пенс. Следим и това дали Доналд Тръмп ще има своя паралелна проява, в която да се опита да измести фокуса върху себе си. Очаквайте включвания от Вашингтон на специалния ни пратеник Цветелина Йорданова, включване от Канзас, където републиканските настроения са силни, както и от Брюксел, където от кореспондента ни Десислава Апостолова ще научим първите реакции от там. Коментарите тук ще бъдат на Даниел Митов, бивш външен министър, колегите от международното предаване на БНТ Светът и ние, Евгения Танасова и Йоана Левиева, анализаторът Кузман Илиев и журналистът Константин Вълков. Добър вечер сега на Даниел Митов. Здравейте. Здравейте и добре дошъл в нашото студио отново. Била ли е Америка, господин Митов, по-разделена от сега? Сигурно е била, но много отдавна. 30-те години също не са били... 30-те години на миналия век също не са били време, в което Съединените щати са били много обединени. Демокрациите преживяват подобни кризи, но ние подобна като тази в последно време, в последните десетилетия не сме наблюдавали. Доналд Тръмп допринесе много за това разделение, което сегашната стъпваща администрация ще трябва по някакъв начин да преодолява и това никак няма да е лесно. Всъщност това е голямото предизвикателство пред Джо Байден и неговата администрация да преодоляе разделенията, различията, тази забавена еманципираност на политиката, която е характерна за Америка. Именно. Демократичните общества не могат да се очаква да бъдат изцяло обединени и много хомогенни. Именно затова демокрацията е една от най-предпочитаните форми на управление, тъй като тя изгражда институции, които да балансират по-скоро тези различия и да им дават представителност, отколкото да се стремят да ги заличават. Което в крайна сметка не бива да се прави. Само авторитарни и тоталитарни общества се стремят да изличат различията и да унифицират обществата. Нека да кажем само за нашите зрители, че ние показваме картина на живо от Вашингтон. Виждаме момента на молитва, за който спомена и преди малко в новините Поли Златарева. Но да продължим с коментарите по най-ключови, най-важен и за Америка, и за целия свят въпрос. Справянето с COVID-кризата, момента на вакцинацията, който се забави и беше повод за критики от страна на новата администрация към тази на президента Тръмп. Изпълно право. Доналд Тръмп и неговата администрация подцениха драматично пандемичната криза. Вярно е, че ваксината беше изработена много бързо. Вярно е, че администрацията на Тръмп имаше дял в това бързо да се включат всички възможни механизми, така че да се подпомогнат компаниите, разработващи ваксини. До същия момент Доналд Тръмп в самото начало при развитието на пандемията непрекъснато твърдеше, че вирусът ще изчезне сам, че дори може и да няма нужда от ваксина. Да не споменаваме и други негови изказвания в тая посока. И вследствие на лошата организация загинаха много хора. В момента виждаме и криза по отношение на това, чий ред е да се вакцинира в различните щати по различни
различен начин се организират нещата. Няма някакъв ред и план и подредба, който всъщност да гарантира, че най-уязвимите ще успеят да се вакцинират бързо и. Да не забравим, че Тръмп отмени плана Обамакер, който беше насочен към уязвимите групи от обществото на Америка. Те не можаха да отменят Обамакер напълно. Напълно, да. Удариха по някои елементи от Обамакер. Той всъщност Обамакер при всички положения не е съвършен. И администрацията на Джо Байден тепърва ще трябва да балансира и тази реформа в здравеопазването, т.е. да погледне елементите, които са добри и от които американските граждани са доволни, именно свързаните с елементите от здравната им система, които са свързани с подпомагане на хората, които имат така наречени pre-existing conditions, т.е. здравни проблеми, с които те живеят цял живот и трябва по някакъв начин да бъдат обслужвани от здравната система. Нека отбележим обаче и позитивните елементи от политиката на Тръмп. Някои негови привърженици, анализатори, казват, че той е донесъл мир, относителен мир в външно-политически план за Америка, че регионалните конфликти не са били толкова силни по време на неговата политика. Вярно е, че той не е започнал нито една война, той самия изтъкна това, тук няма как това да се отрече. Проблемът е, че Доналд Тръмп направи това с цената на изтегляне на Съединените щати от много външно-политически важни за Съединените щати региони. И на практика остави други играчи, остави вакуум, в който се наместиха други играчи, които са геополитически съперници на Съединените щати. Всъщност предизвикателствата пред новата администрация са, освен да възстанови доверието на съюзниците в Вашингтон, и в същия момент да намери начин да върне геополитическите позиции на Съединените щати в определени региони, както в Близкия изток, така и в Югоизточна Азия. Тук говорим не просто за конфликтни зони, но и за търговски споразумения. Другия голям ключов момент е изтеглянето от Парижкото споразумение. Сякаш Тръмп затвори, както казахте, Америка сама за себе си. Той издигна лозунга «Америка фърст». Провеждаше тази политика непрекъснато. Как обаче една страна сега се отваря към външния свят? Трудно можем да кажем, че политиката, външно-политическата линия на Доналд Тръмп, така наречената Америка първо или Америка фест, е изпълнима. Тя не е много ясно как се дефинира. То по-скоро Доналд Тръмп си я разбираше по определен негов си начин. Но ако искаш да поставиш Америка на първо място, не е задължително да изпаднеш в позиция на изолационизъм. Много са символите на Америка на първо място. Сега нашите зрители виждат и изнасянето на флага на Съединените американски щати, който е ключов в церемонията, която наблюдаваме и предстои да видим. След това очакваме и химна, който, както анонсирахме, ще бъде изпълнен от Лейди Гага. Но да продължим с коментара. Изолационизма в последните години е големият проблем. Т.е. ако поставяш Америка на първо място, изобщо не е задължително да се затвориш в собствената си черупка и да гледаш само себе си и да водиш транзакционална външна политика, която е насочена към груп натиск в определени моменти към външния свят, за да постигнеш много, много егоистични цели. За съжаление, нямаше ясна стратегия за това какво означава Америка първо. Прекъсвам ви, защото Лейди Гага ще започне изпълнението на американския химн.
twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars. Много символи за Америка видяхме в изпълнението на Леди Гага, включително и в нейния външен вид. Тъмно-синьо и червено, цветовете на Обединена Америка, гълъбът на мира, който беше на нейния ревер. Много звезди, както чухме и от новините, бойкотираха встъпването в длъжност на Доналд Тръмп. Това обаче не е така сега. Още при избирането на Доналд Тръмп усещането за нормалност в американската политика беше нарушено. Затова много хора отказаха да се асоциират с него. Тук можем да погледнем всяка една сфера в обществена сфера в Съединените щати и ще видим, че още тогава имаше голям скептицизъм по отношение на неговото встъпване в длъжност и това в какъв президент ще се превърне той. За съжаление, се оправдаха много от скептичните възгледи. Доналд Тръмп, но за съжаление, удари по голяма част от традициите, американските демократични традиции. Вие говорихте за символите. Символите са много важни. И без значение дали си доволен или недоволен от определен избор, трябва в крайна сметка да пазиш определени традиции, които са носили добро на държавата ти и които са носили добро на институциите, които управляват едно общество. Доналд Тръмп, освен с радикалния си език, се отличаваше и със способността си да удря по всяка една добра американска традиция. И включително и сега и до ден днешен, както виждаме, не присъства на церемонията. Тръгна си без да остави онази традиционна бележка, което не прави добро впечатление и в крайна сметка не му носи нищо от гледна точка на дори рейтингово, дори за бъдеще, не му носи нищо добро, не му носи политически актив. Изпусна една реплика, ще се върне по някакъв начин. Той ще бъде фактор в следващите години в американската политика. Разбира се, слуховете са много за това какво ще прави точно. Говори се, че е възможно да тръгне да прави медиен проект или някакъв кластър от медийни проекти. Също така и днешното помилване на неговия политически съветник Стив Банън е индикация, че е възможно той да му помага за бъдеще да проучи възможността да прави нова партия в Съединените щати, което е много трудно по принцип политическо упражнение. Прекъсвам ви за миг. Да. Нека да видим клетвата на Камала Харис. Аз, Камала Дейвид Харис, се заклевам да подкрепям и изпълнявам Конституцията на Съединените щати. Поемам това задължение доброволно, без никакви резерви или възможности да оттегля този свой ангажимент. Заклевам се тържествено да изпълнявам задълженията на длъжността, която току-що поемам. И нека Бог да ми е на помощ. Thank you.
традиционни думи, изпълнени с много вълнение, но е... Нека отделим няколко минути на Камала Харис. Тя е едно знаково назначение, знаков избор. Да кажем, че имаше възможност дори да бъде кандидат и за президент в един момент по време на кампанията. Да, тя беше участник във вътрешните избори, предварителните избори в Демократическата партия. Представи се добре и естествено търсенето на някакъв търсенето на някакъв баланс при съставянето на кандидат-президентския екип доведе до идеята тя да бъде кандидат за вице-президент заедно с Джо Байден като кандидат за президент. До голяма степен се оформи един сравнително балансиран екип, балансиран избор, който не е радикално ляв. Едно от големите опасения са, че новата администрация на Байден ще трябва да се справя много често с ултралеви напани от свои привърженици, които напани всъщност няма да позволят американското общество да се обедини, а всъщност ще служат в посока разделяне на обществото. Ние видяхме един от големите знаци на това разделение и то беше нападението над Капитолия от хора, които бяха радикално настроени. Ще да чуем само за кратко Дженифър Лопес и ще продължа с въпроса си. This land is your land. This land is my land. From California to the New York Islands. From the Redwood Forest to the Gulf Stream Waters. This land was made for you and me. As I went walking down that ribbon of highway. Говорихме за нападението над Капитолия, за разделението в обществото. Ще може ли Републиканската партия лесно да се възстанови от всичките тези удари, разногласия, които бяха нанесени особено в последните месеци на мандата на Тръмп? Няма да е лесно. Републиканската партия в 2016 година при избирането на Тръмп си науми, че може да използва Доналд Тръмп, подкрепяйки го през ключовите си фигури и в Конгреса и на национално ниво, като успее да прокара традиционни за Републиканската партия политики, като намаляването на данъците, назначаване на федерални съди във Върховния съд и куп други, естествено, за важни политики. И когато Доналд Тръмп загуби изборите, те просто да го изхвърлят. Не прецениха обаче, че до тогава Доналд Тръмп ще успее да привлече на своя страна едно огромно количество от традиционните привърженици на Републиканската партия и да си ги направи тръмписти. Тоест, очаква се, че ако той направи политически проект, една голяма част от хората, деклариращи себе си като републиканци, може би ще тръгнат с него. Не трябва да забравяме, че 75 милиона са гласовете, които той спечели на тези избори, но Републиканската партия сякаш се раздели на две. Видяхме и така в последните дни на мандата му колко много хора от администрацията го напуснаха, колко министри го напуснаха, шефа на ЦРУ също. Позиционират се. Ясно беше, че в един момент, в края на мандата, когато той загуби, ще започнат да напускат хора, които в определен момент ще кажат, ние направихме каквото можахме и сега нямаме общо с това безобразие, свързано с непризнаването на изборите и атаките срещу демократичните институции в Съединените щати, нападението върху Капитолия и така нататък. Тоест, това беше момента за много от тези хора да се препозиционират. Но щетите са нанесени. И тепърва Републиканската партия ще има големи проблеми, за да може да се възстанови и да се върне към някаква нормалност. И част от тези опити ще бъдат свързани и с продължението на процедурата по импичмент и евентуално формалното отстраняване на Доналд Тръмп от длъжност, въпреки че той вече не е президент. И възможността да заема постове за бъдеще. Благодаря ви. Сега отиваме към Вашингтон, където е нашия кореспондент Цветелина Йорданова.
Цвети, има ли поне един елемент на празничност в тази церемония или не? И защо? И какъв знак е това към хората? Добър вечер от Вашингтон. Наде, според мен изпълнението на националния химн на Съединените щати, знаме обсипано с звезди от Леди Гага преди малко, определено беше този светъл и тържествен момент, който разведри обстановката. Иначе тук, пред западната фасада на Капитолия, няма публика. Както знаете, има едно огромно поле от американски знамена, знамената на всички щати. Те символизират публиката, която трябваше да е тук, американските граждани, които не можаха тази година, в годината на пандемията, да присъстват на клетвата на своя нов президент. Иначе в момента сме в очакване всеки момент Камала Харис да положи клетва. По реда на церемонията най-напред се заклева вице-президента. Тя ще стане първата черемония. Прекъсвам те, защото започна клетвата на Джо Байден. Аз, Джозеф Байден младши, се заклевам тържествено, че честно ще изпълнявам длъжността президент на Съединените щати и ще дам най-доброто от способностите си. Ще спазвам и защитавам Конституцията на Съединените щати. И нека Бог да ви е на помощ, и нека Бог да ми е на помощ. Честито, господин президент! Към теб с въпроса за това, тези безпрецедентни мерки за сигурност доведоха ли до отлив на желаещи въобще да наблюдават церемонията, да участват по някакъв начин в нея? Категорично да. Само да кажем най-напред, че от този момент вече Джо Байден е 46-тият президент на Съединените щати. С произнасянето на думите на клетвата той на практика става президент. Това е един много тържествен и символичен момент. Той символизира и единството на трите власти, тъй като президента, който представлява изпълнителната власт, се заклева пред сградата на Конгреса или законодателната власт с ръка върху Библията и пред председателя на Върховния съд, съдия Джон Робъртс. Така че това наистина е много важен и тържествен момент за Съединените щати, въпреки че става в такъв мрачен момент на фона на изключително многото жертви на пандемията от COVID-19, на фона на безпрецедентни мерки за сигурност. На практика, Наде, властите посъветваха хората да не идват тук. Тук няма публика, с изключение на малкото хора, които виждате, които се намират. Това са официалните гости. Но иначе обикновени граждани по никакъв начин няма да могат да наблюдават церемонията. Отменен е парада, отменени са баловете, които традиционно се провеждат след церемонията по встъпване в длъжност на американския президент. По-късно тази вечер ще има специално предаване по всички американски телевизии с водещ Том Ханкс. То ще бъде така единственото по-светско събитие в рамките на тази програма. В него ще участват известни музикални звезди, и като Джон Бон Джови и други известни американци. То ще бъде в почит на американските герои. Разбира се, ще отдаде дължимото на новия президент. Всички очакват Джо Байден с надежда, че нещата ще се подобрят и ще дойдат по-добри дни за страната. My fellow Americans. Скъпи американци, това е моментът, който всички ние очаквахме. За мен е голяма чест да бъда първият човек, който официално да покани 46-тият президент на Съединените щати, Джозеф Р. Байден младши. Цвети, можеш ли да кажеш какво се очаква от тук нататък? Какви са надеждите? Какво Джо Байден ще промени в политиката на Америка?
Очакванията към Джо Байден са много. Най-спешната му задача, както вероятно ще чуем и в речта, която сега започва, ще бъде борбата с корона кризата, с пандемията и удара и върху икономиката и върху американското общество. И речта започва, нека да я чуем. Вице-президент, председател на Сената, скъпи приятели, това е денят на Америка, това е денят на демокрацията. Денят на историята, денят на надеждата, денят на новото, на решимостта. Америка премина през предизвикателствата и успя да ги преодолее. Днес ние сме тук, за да отдадем дължимото на една кауза, каузата на демокрацията. Хората, гласът на хората беше чут. И гласът на хората още веднъж доказа, че демокрацията е ценна. Демокрацията е крехка, но демокрацията ще пребъде. Така че сега, на мястото, където преди няколко дни насилието разтресе основите на Капитолия, тук сме като една нация пред Бога, неделима, така както сме били в продължение на повече от два века. Гледаме напред по нашия типично американски начин, смел, оптимистичен. И ние сме нацията, която знаем, че можем да бъдем и трябва да бъдем. Моите предшественици и от двете партии присъстват тук днес и аз съм им благодарен от сърце за това. Зная, че нашата конституция ще пребъде, че силата на нашата нация ще пребъде, така както каза и президента Картер, с когото го разговарях вчера. Той вчера каза, че не може да присъства, но нека да отдадем дължимото на службата му. Освен това, всички ние се заклеваме с клетвата, която най-напред е положена от Джордж Вашингтон, но всичко зависи от нас, не само от някой от нас, от всички нас. И ние, народа, търсим по-доброто. Нашата нация е велика. Ние сме добри хора. През вековете ние сме се борили в мир и във война. Сме преминали през много и ни предстои още много. Продължаваме напред. Предстои ни много в тази зима на опасности. Има много, което трябва да се поправи, да се възстанови, да се излекува, да се изгради и да се спечели. Малко са хората, които са се изправили пред повече предизвикателства, отколкото го правим ние. Вирусът, който се появява веднъж на 100 години, взе много човешки животи, отне повече човешки живот, отколкото Америка загуби в цялата Втора световна война. Милиони работни места изчезнаха. Хиляди бизнеси се закриха, но нашата мисъл за справедливост за всички няма да има пречки. Спасяването на планетата зависи от нас. По-ясно от всякога. Изправени сме пред тероризъм у дома, пред сили, които ние трябва да победим. Това са предизвикателства, за да възстановим душата и бъдещето на Америка. За целта са необходими не само думи, а всичко, което може да ни предостави демокрацията и единството. Единството.
през 1863 година, през януари, Ейбрахам Линкън подписва прокламацията, където казва: ако моето име влезе в историята, то ще бъде именно заради този акт, защото цялата ми душа и цялото ми сърце са вложени в него. Цялата ми душа е вложена в него. Днес, в този януарски ден, цялата ми душа е вложена в обединението на Америка, обединението на нашия народ, на нашата нация. И моля всеки американец да се присъедини към мене в изпълнението на тази кауза. Обединение, за да се борим срещу враговете, гнева, омразата, екстремизма, беззаконието, насилието, болестта, безработицата, безнадежността. Ако се обединим, можем да постигнем велики неща, важни неща, да поправим грешките, да обучаваме децата си в безопасни училища и да се справим с смъртоносния вирус. Можем да изградим отново средната класа, да осигурим расова справедливост и отново Америка да се превърне във водещата сила за доброто в света. Говоря за единство. И това може би на много хора звучи като глупава фантазия. Зная, че онова, което ни разделя, е дълбоко и е реално. Също така обаче зная, че това не е нищо ново. Нашата история е непрекъсната борба между американският идеал, според който всички ние сме създадени равни, и грозната, грубата реалност на расизъм, национализъм, които ни разделят отдавна. Това е вечната битка, победата никога не е сигурна. Войната, Великата депресия, 11 септември, имало е битки, имало е жертви, които трябва да правим, но в крайна сметка винаги сме се справили. Стига достатъчно от нас да вървят напред, за да помогнат на всички да вървим напред. Можем да го направим сега. Историята, вярата, здравия разум ни показват какъв е пътя. Пътят е единството. Нека да се гледаме като съседи, да се уважаваме, да обединим сили, да престанем да крещим, да свалим температурата. За нашето обединение не е необходимо да има мир, не е необходимо да има хаос. Това е исторически момент, историческия момент на кризата и предизвикателствата, и единството е пътят напред. Така че в този момент нека да бъдем съединените, обединени американски щати. И ако го постигнем, ви гарантирам, че няма да се провалим. Никога, никога, никога няма да се провалим в Америка. Ние действаме обединено и днес, в този момент, на това място, нека да дадем едно ново начало. Всички ние, нека отново да се слушаме, да се чуваме, да се виждаме един друг, да покажем уважение един към друг. Не е необходимо да изгорим всичко по пътя си. Всеки спор не е необходимо да бъде причина за тотална война. Трябва да отхвърлим културата на манипулациите. Уважаеми съграждани, нека да бъдем различни. Нека Америка да бъде по-добра. Аз съм убеден, че Америка е много по-добра. Огледайте се. Тук сме пред Капитолия, както вече споменах. Сградата е построена по време на гражданската война, когато съюзът ни е в опасност. Е бил в опасност. И ето, сега сме тук. Гледаме прекрасният парк пред Капитолия, където доктор Кинг говори за своята мечта. Преди 8 години бяхме тук при една подобна церемония, където
При предишни подобни церемонии жените са се борили за права, а днес избираме като вице-президент доктор Камала Харис. Не ми казвайте, че това не е промяна. Изправени сме пред гробището Арлингтън, където са погребани героите, които са дали живота си за Америка и за наш за мира, в който живеем. Тук сме на мястото, където тълпата се опита с насилие да заглуши гласа на народа. Те нахълтаха в тези свещени помещения, но не успяха. Това няма да се повтори нито днес, нито утре, нито никога повече. За всички онези, които участваха в нашата кампания, благодарен съм ви. За онези, които не ни подкрепиха, позволете да кажа. Обърнете внимание. Какво ви казвам? Казвам ви го от сърце. Ако не сте съгласни, няма нищо лошо. Това е демокрацията, това е Америка. Това е правото ни да окажем несъгласие, но мирно. Това е едно от най-големите предимства на нашата нация. И нека да бъдем наясно. Несъгласието не бива да води до разединение. Обещавам да бъда президент на всички американци, на всички американци. И ви обещавам, че ще се боря точно толкова за онези, които не ме подкрепиха, колкото ще се боря и за онези, които ме подкрепиха. Преди много векове, Светия Августин, покровител на моята черква, казва, че хората са едно множество, което се обединява от общата цел на своята любов. Каква е общата цел на нашата американска любов? Тя ни определя като американци. Мисля, че ние го знаем. И това са възможностите, сигурността, свободата, почтенността и наистина. И истината. През последните седмици и месеци научихме болезнено един урок, че има истина и в лъжите. Лъжите, които са изречени в името на силата и на печалбата. Но ние, като граждани, като американци и лидери, даваме клетва пред Конституцията да пазим нацията, да защитаваме истината, да се борим с лъжите. Разбирам, че много от съгражданите ми в Америка усещат страх и несигурност пред бъдещето, тревожат се за работата си. Представям си баща ми, представям си хората, които се стоят будни нощно време, взират се в тавана и се питат, мога ли да си платя здравните грижи, мога ли да си платя ипотеката, какво предстои. Но не бива да се оттегляме, да се крием в страх от и недоверие към тези, които са различни. Ние не получаваме новините си от един и същи източник. Трябва обаче да сложим край на тази негражданска война. Трябва да престанем с противопоставянето на града срещу селото. Трябва да отворим душата и сърцето си. Да покажем повече търпимост, скромност. И ако сме готови, както майка ми казва, само за момент стойте изправени в обувките си, защото когато човек се страхува за живота си, той не може да знае какво му готви съдбата. Някой ден ще имаме нужда от ръка, която да ни поеме. Така е. Това трябва да правим. Така трябва да се отнасяме един към друг. Това прави нашата страна по-силна, по-богата. И въпреки това,
Не е необходимо да сме на едно и също мнение. Скъпи сънародници, имаме нужда от вас. Имаме нужда от всичките си сили, за да продължим. Сега, може би, сме в най-тежкия и най-смъртоносен период от вируса и от пандемията, но ние сме една нация. И ще ви обещая следното. Както пише в Библията, нощта може да е тъмна, но утрото ще бъде светло и радостно. Ще го направим и ще го постигнем заедно. Заедно. Всички колеги, с които заедно съм служил на страната си в Сената и в Камерата на представителите, ни гледат днес. И това е моето послание към онези, които са извън нашите граници. Америка беше подложена на изпит. И ние излязохме от това изпитание по-силни. Ще възстановим отново съюзите. Не за да се справим с вчерашните предизвикателства, а с днешните и утрешните предизвикателства. И ще работим не чрез силата, а със силата на примера. Ще бъдем силен и доверен партньор, за да има мир, прогрес и сигурност. Знаете, че сме постигнали толкова много. И първият ми акт като президент ще бъде да ви помоля да отдадем заслуженото с минута мълчание и молитва на онези американци, съпрузи, приятели, родители, брати и сестри, деца, колеги, които изгубихме. Така че, моля, нека да кажем една молитва за онези, които загинаха и които служиха на нашата страна. Amen. Amen. Folks, this is a time of testing. Приятели, това е момент на изпитание. Има сили, които са против нашето единство. Ширещия се вирус, системния расизъм, кризата. Всяко едно от тези неща би било достатъчно предизвикателство. А истината е, че ние сме изправени пред всичко това едновременно. И нашата нация е изправена пред една от най-тежките моменти. Но сега трябва да се изправим. Трябва да сме смели, защото ни предстои толкова много работа. И е сигурно. Обещавам ви, ще ни преценяват вас и мене по това как ще разрешим тези непрекъснато заливащи ни кризи. Как ние ще се справим с този в този тежък момент? Как ще преминем към един нов и по-добър свят в името на децата ни? Аз вярвам и съм сигурен, че и вие вярвате, че ще успеем. И тогава ще напишем следващата велика глава в историята на американския народ. Историята, която може би ще прозвучи като една песен, която много обичам. Тя се нарича Американския химн. Там в един стих за мене се казва, че ние сме обединени от работата, от труда и молитвата. Това е нашето наследство, наследството на децата си. И когато моите дни свършат, аз ще зная Америка, Америка, дадох ти най-доброто от себе си. Така че нека всички ние да се обърнем към историята на нашата велика нация. Ако го направим, когато дойде последния ни ден, децата ни и децата на децата ни ще кажат, те направиха всичко, на което бяха способни, изпълниха задълженията си. Скъпи приятели, ще приключа там, където започнах, с
тържествена клетва, че ще отстоявам Конституцията, ще отстоявам демокрацията, ще отстоявам Америка. И ще направя така, защото всичко, което правя, да бъде правено в служба на вас и на общественото благо. Така ние ще напишем американската история на надежда, не разделение, на светлина, а не тъмнина, на почтенност, на любов, на лечение, на величие и доброта. Това ще бъде историята, която ще ни води, ще ни вдъхновява. Историята, която ще каже на идните поколения, че сме се изправили на висотата на историята, че сме се справили с предизвикателствата и че демокрацията и справедливостта не са изчезнали, че Америка ще вземе своето място в света. Това ще покажем на своите наследници, на тези, които ще дойдат след нас. Така че това е нашата задача, да изпълним задачата на този момент, сърцата ни да бъдат изпълнени с любов. Бог да благослови Америка, Бог да пази нашите военни. Вие сте със специалното издание на Още от деня. Видяхте в ефира на БНТ първата реч на новия американски президент Джо Байден. Както видяхте, той се закля освен пред Библията и пред целия американски народ в Конституцията. Продължаваме с анализите тук в студиото. Тук са водещите на Светът и ние, Евгения Атанасова, журналист от БНТ, и Йоана Левиева, също журналист в БНТ. Тук е Кузман Илиев, анализатор, и нашия колега Константин Вълков от Дарик Радио. Здравейте и добре дошли в това специално издание. Чухме тази реч, в която аз не можах да запомня колко пъти, но много пъти Джо Байден каза обединение и единство. Безпрецедентни са условията, в които той изрича тези думи. Йоана, какво е нещото, което ти направи впечатление в тази реч? Аз бих казала, че това е едно възвръщане към нормалността. Това беше реч на включването. Всички помним речта на Тръмп преди 4 години, която беше една реч на изключването. Една реч за това как Америка трябва да се капсулира, да се затвори, да се грижи само за себе си. Тук видяхме нещо друго. Видяхме, както каза ти, едно говорене за обединението. Видяхме също, за това споменавам нормалността, не случайно, защото тук нямаше тази приповдигнатост, с която свикнахме толкова много през последните 4 години. Напротив, имаше едно реално излагане на ситуацията. Тя е тежка, тя е сложна, тя е трудна, има пандемия. Има разединение в Съединените щати. Това се каза много ясно, но се каза също, че е възможно да живеем заедно и без да сме съгласни. Константин, чухме едно опиране на ценностите. Бяха споменати думите на Мартин Лутър Кинг, бяха споменати строителите на Капитолия. Не случайно Джо Байден се върна толкова назад, за да каже на Америка: вие сте велика, ние сме велика страна и трябва да продължим заедно напред. Но връщайки се толкова назад в историята... Той има как да се върне, той е на 78 години. Точно това ще я да кажа. Той може би използва и своя много дълъг политически опит. Какво можем да очакваме от всичко това, което се чу сега в тази реч? Всъщност спасението на хората, това, което те очакват, е един скучен президент, който да може да обедини разединената страна, което по-скоро е невъзможно според мен, но той е един изключително почтен човек, вярващ. Това е едва втория католик, който става президент на щатите. Аз от доста време го наблюдавам и чета за него, защото винаги ми е бил по-интересен по време на двата мандата на Барак Обама от Барак Обама. Тази реч е речта на баща му, която той всяка сутрин му е казвал. И аз имах очакване, че ще е такава, защото баща му е работил нещо
което не е харесвал. Той е бил в едно дилърство за автомобили. И всяка сутрин е отивал с нежелание на работа, но всъщност е пеел в кухнята си и е будил децата си винаги с едно и също до втръсване изречение. Ставай веднага, трябва да работим, трябва да се облечеш хубаво, трябва да се избръсна, трябва да се измиеш зъбите. Ставай, ставай, ставай. И това ставай, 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 и всички да са заедно, и цялото семейство да е заедно, заради това, че наистина е много вярваш, се е загнездило в него и всички го виждат като някакъв вид спасение. Не трябва да забравяме, че това е президентът, който получи най-голям брой гласове, брой гласоподаватели, гласувах за него в историята. В същото време обаче Доналд Тръмп е вторият получил най-много гласове в историята, което е много важно. Значи за Доналд Тръмп гласуваха 75 милиона души, поне. За сравнение, да направят нашите зрители сравнение, за Рейган са гласували 54 милиона. Тоест, наистина не си представям как една разединена Америка, тя е изключително разединена, може да бъде обединена само с думи, само с слова, защото хората в Америка виждат едни неща, свързани било то с политическа коректност, било то с недостатъчна свобода на медиите според тях, защото сега, каквото и да си говорим, ако днес сте гледали цял ден CNN, ще бъдете потресени. Това е най-едностранчивото отразяване на каквото и да било, което може някой да види. Аз помня, че като малък 13 годишен ходих в американския център до сладкарница Роза и гледах с отворени очи и уста, но това, което е днес CNN, е това, което не се харесва на тези, които гласуват за Тръмп. Ти правилно отбеляза това, че той разказа за историята, за своето семейство. Той спомена и майка си, и баща си, и това е опирането на ценностите. Но той прави нещо много модерно, което не е правено в политиката до момента. Жена, вице-президент, и то от такъв произход. Той спомена специално в своята реч. Какъв знак е това, Жени? Джо Байден се опитва да дава знак изобщо с цялото подреждане на своя екип, и този знак е, че той иска да направи отново, да подреди мозайката на американското общество. Не трябва да се залъгваме, че американското общество са само белите хора. Не знам колко много имигранти има, колко много хора, които са отишли там с мечтите си и които продължават дори включително да са нелегални сега благодарение и на законодателството на Доналд Тръмп. Аз останах с впечатление от всичко, което чух, че като че ли Байден, а изобщо и всички, които в момента участват в тази церемония, се опитват да сглобят нещо счупено. Ние знаем счупеното как си личи. Виждаме вместо хора знаменца. Виждаме 25 000 души национална гвардия, без Америка да е във война. Без Америка да е във война, виждаме 400 000 души загинали от COVID-19 и привържениците на Тръмп, които не вярват в COVID-19 и ходят без маски. Като че ли той просто показа, че дойде време за политическото говорене, а не за политиканстването. Аз поне така схващам. Каза, че демокрацията е крехка, но е много важна и трябва да се върнем. Че трябва да сме заедно. Но знаеш ли кое е парадоксално? Всъщност, по принцип, тези речи на президентите, те поставят целите и ценностите. Много често обаче, те остават много пожелателни. Само да кажа, че Тръмп по време на своята реч каза благодари на четиримата президенти, които присъстваха там, и каза на всеки години, 4 години, ние се събираме на тези стълби, за да направим установено мирно предаване на властта. Ние сме благодарни на президента Обама и на първата дама Мишел Обама и тяхната благородна помощ по време на това представане. Те бяха великолепни. И всъщност той не го направи. Тръмп в момента, да, той не го направи. И ние имаме той неговите... не вярваше тогава ли? Той вярвал ли в тези думи, които изрече, или не е вярвал и ги говорил? И какво се случи в американското общество, че 4 години по-късно той не е там и всъщност всичко се случва по един твърде странен начин? Какво ще каза Тръмп тогава? Той каза, че Америка е силна, когато е обединена. Нещо подобно казва и Джо Байден сега. Въпросът е какви ще са резултатите от политиката, която провеждат.
Видя ми се много интересен момент в речта на Байден, която той каза, не получавахме новините си от един и същи източник. И като че ли това беше единствената малка забележчица, която той си позволи по отношение на Тръмп. Трябва да кажем, че той не спомена въобще неговото име и нито един член на неговата администрация. Действително, наративът, разказът за това какво всъщност се случва в Съединените американски щати е изключително поляризиран и разделен. Както преди малко беше казано за CNN, ако човек гледа само тази медия, той ще има една представа за това, което се случва в щатите. Ако някой гледа Fox News, ще има съвсем различна представа за Съединените американски щати. Това е по-скоро плашещо, защото очевидно обективността някъде изчезва, диалога изчезва и Съединените американски щати са разделени практически на две. Ще ви прекъсна само за момент, след това ще продължите, защото на пряката ни линия Иво Иванов от Канзас, само да кажа, че Канзас е щат, в който републиканските настроения бяха много силни, а подкрепата за Тръмп значителна, призивите за протести са силни в щати, точно като Канзас. Иво Иванов сега е на пряката ни линия. За въпрос, има ли ги тези протести в момента срещу новия президент и как републикански настроените избиратели приемат Байден, Иво? Да, действително, аз съм в географския център на Съединените щати, където преобладават консервативните сили. И аз имам доста познати и приятели, които са поддръжници на Доналд Тръмп. Настроенията сред тях са разнопосочни. Някои от тях... ние всички знаем, че взаимоотношението между Доналд Тръмп и истината е доста сложно. И за съжаление, това състояние, нали, това противоречие между действителност и убеждение се е пренесло и сред много от неговите поддръжници. И за съжаление, много от знатите ми тук все още живеят в тази успоредна реалност и смятат изходът от изборите за нередовен. Имам и други познати, които най-накрая, като че ли, намериха някакво разбирателство вътре в себе си и са склонни да приемат пристигащите от президента Съединените щати. Но знахте наличието на два различни кошера на информация. Ние живеем в това бинарно общество в момента, в който нали, фактите имат версия. И съжаление, социалните медии създадоха такива много опасни инкубатори на лъжи и на конспиративни теории. След като бяха изхвърлени от Twitter и от Facebook, моите познати тук, аз се притеснявам, защото ги виждам да мигрират в други социални медии, които са в най-тъмните кътчета на интернет. Става дума за социални медии като Telegram и Signal, където, доколкото разбирам, вече има стотици хиляди членове, които продължават да плетат конспиративни теории и да разпространяват лъжи. Така че вие споменахте, че когато нещо бъде счупено по такъв начин, то много трудно може да бъде поправено и залепено. И въпреки оптимизма на Байден и неговият апел към така наречените добри ангели, към нашите добри ангели и към обединение, ще срещнат, според мен, особено тук, в сърцето на Съединените щати, ще срещнат съпротива. Иво, благодаря ви за вашия коментар. Продължаваме да следим всичко, което става пред Капитолия. Продължаваме да следим церемонията и всичко важно, което се случва в този един момент. Преди обаче да продължим с разговорите в студиото, е време за прекъсване, кратко прекъсване от програмата и се връщаме отново в студиото. Новина от последните секунди, която научаваме. Все пак Доналд Тръмп е оставил бележка на новия президент Джо Байден. Не се разкрива обаче нейното съдържание от администрацията на новия президент. Тръмп е във Флорида. За първи път от 150 години
Той не присъства, президент, действащ президент, досегашен президент, не присъства на предаването на властта пред Капитолия. Нека обаче да чуем какво каза той на заминаването към Флорида. Винаги ще се боря за вас. Ще гледам и ще слушам. И искам да ви кажа, че бъдещето на тази страна никога не е било по-светло. Пожелавам на новата администрация много късмет и голям успех. Мисля, че ще имат огромен успех. Имат прекрасна основа да направят нещо голямо. И отново, ние го подготвихме така, както не е било никога преди, въпреки чумата, която ни сполетя от над 100 години насам. Така че, довиждане. Обичам ви, ще се върнем под някаква форма. Ще се върнем под някаква форма. Думи на досегашния президент Доналд Тръмп, типично в неговия стил, както и той водеше своята политика през социалните мрежи в голяма степен. Сега ще липсва ли на американците този стил? Как смятате? Труден въпрос. Факт е, че те са толкова разделени, че не си говорят. Преди малко стана и дума за това как поддръжниците на Доналд Тръмп практически не могат да намерят платформа в интернет пространство, в която да комуникират. Те са натикани в миша дупка. Това не е добър сигнал, защото когато спре диалога, в същото време се приканва за толерантност, да се разбираме, но няма как другия да изкаже позицията си. Нещата започват да ескалират и се очаква да ескалират във времето, дано разбира се това да не се случи. Но Америка, понеже и самия президент Байден се позова на историята, е страна, която е зачената в свобода. Тя е зачената, като идеята е била да бъдат намалени данъци, да има представителство, така да се каже, да има автономия спрямо Британската империя. Бащите основатели са направили конституция, с която да ограничават властта и да защитават гражданите. Днес тя е много различна. Америка не е този бастион на свободата. Америка има феноменален дълг от 30 трилиона. Това е най-големият дълг, който след Втората световна война. Америка има един демократичен социализъм, много силно изявен, политическа коректност, за която стана дума. Обществото е изключително поляризирано практически на две равни части. От една страна патриоти и хора, които застават за Тръмп и казват да се върнем към корените. От друга страна хора, които имат иск върху другите и казват не, трябва да има много стимули, много социализъм, модерен. Това са културни и ценности различия, които са според мен непреодолими просто така. Как се обединява едно такова общество, Константин Каваз, този въпрос? Демократите трябва да направят крачка назад, според мен. Наистина. Да. Демократите... Аз ще ви дам два бързи примера. Да. Докато бях в Штатите, сега по време на изборите, в Уайоминг, и се разиграва скандала с един оставен лаптоп на сина на Джо Байден, който тогава е кандидат за президент. В този лаптоп се съдържат някакви неща и така нататък. Тази новина се представя във вестник New York Post. New York Post е един таблоид, който е леко жълт. Такъв е. Понякога първите му страници са срамни и така нататък, но той се е списван 220 години в New York. 220 години. Тази статия не присъстваше никъде другаде, в нито една американска медия, от либералните, така наречени медии, т.е. нито в CNN, нито в New York Times, нито в Washington Post. Когато аз се опитах да я шерна в Twitter, ти получаваш забрана. Мислиш, че това е така, защото съм в Штатите, помолих хора в България, оказа се същото. Домакините ми там в Уайоминг, двама професори, адвокати от Йейл, които са вече на възраст, същата тази вечер се бяха преселили в Уайоминг да живеят спокойно старините си, казаха, ние не можем да разберем това. Не ни става ясно защо се случва. И те винаги ще гласуват за републиканската партия. Другия случай, примерно, един, като стана дума за Йейл, един професор от Йейл, който казва следното. Едни абсолютно хулигани, терористи или каквито искате ги наречете, загубени души, влязоха в Капитолия на 6 януари. В центъра на Америка. Но Капитолия, сгради Капитолия, има във всеки щат. Примерно през 2011 година те демократи обаче нахлуха и превзеха Капитолия в Уисконсин. Стояха там няколко дни. И това беше аплодирано от Нанси Пелоси, че видите ли, тези хора упражняват свободното си право на протест. И този професор казва, аз искам в Йейл студентите да дебатират на тези два случая.
но те не могат. Демократите обаче демократите обаче казват нещо друго. Посегнато е на демокрацията в Съединените щати. Нападната е Капитолия. Така, трябва да се чуе другата гледна точка. Да. Знаеш ли, Косо, аз искам да ти отговоря на това, което казваш. За това стана дума всъщност по време на атаката и републиканците говориха за него в Сената, в същия този ден. Това беше алюзията, за която те говориха. Но знаеш ли, аз си мисля, че малко по-наедро, ако погледнем, нашите демократични ценности са важни. Казвам нашите, защото ние принадлежим към същата тази западна демокрация, която се предполага, че управлява Америка. И ако ние започнем с лека ръка да ги загърбваме, ако не говорим за това обединение, което може да не е възможно. Ако не говорим за това, че ние може да не сме съгласни сега, примерно с всички вас тук, в нашите възгледи, обаче ние може да седнем да говорим за това и ние можем един ден да живеем заедно, можем да живеем заедно всеки ден. Ние сме загубили тая демокрация, тя ще си отиде. Тоест, няма смисъл да говорим за нея, ако ние не я практикуваме. Така е. Съгласна съм напълно, че медиите в Съединените щати са напълно поляризирани и те са невъзможни за слушане. Нито едната, нито другата. Ние не ги слушаме. Всъщност искам да върна точно към медиите малко въпроса. Помните ли преди 4 години, на 21-ви, коя беше първата битка, която поведе Тръмп? Беше с медиите. Той почна да брои колко души имало на инаугурацията на Обама, колко души имало на неговото и да се кара на журналистите, че са показали снимка, в която има повече на инаугурацията на Обама и да казва, че те ще си платят за това. Журналистиката в Америка е зачената в свобода и обречена на свобода, има такава конституционна поправка. Тръмп беше принуден да направи Twitter своята медия, в която може да говори всичко без никой да подлага на никакво съмнение думите му, защото той там просто нямаше никакви опоненти. И това, че той е забранен в Twitter, не е посегателство на демокрация. Това са частни компании, които могат да изключат и мен, и теб, ако смятат, че ние по някакъв... Това не е държавно решение. Защо смятаме, че американците, че американската държава... Иначе след това пък ще заплави ресторан, който няма да допусти чернокожи. Забраната винаги трябва да бъде аргументирана. Така е. Нека да включим и Кузман в тази тема, в тази част на нашия разговор. Джо Байден каза, ние трябва да се обърнем към немощните, към слабите, към тези, които нямат възможността да сега да вземат живота в своите ръце. Показа ли той, че ще вземе смели решения, свързани с хората, с тези хора в икономически план? Дори прекалено смели решения от икономическа гледна точка според мен, защото аз казах за феноменалните нива на задлъжнялост на Съединените американски щати. Байден влиза с един бомбастичен, социалистически във всеки един смисъл на думата пакет от 2 трилиона, с който залива американската икономика и тук целта е, разбира се, да се спечелят някакви електорални в някакъв смисъл изгоди, да се успокои населението, да се дадат едни пари, които да успокоят сега икономическата драма. Дългосрочно обаче това задълбочава най-големия проблем на американското общество, който е в основата, между другото, и на тези протести, именно икономическата криза и стагнацията на доходите, обедняването. Нещо, което Тръмп успя малко да подобри, но като цяло то е една тенденция, ако се върнем в годините назад, Съединените американски щати и американците, особено средната класа, която плаща тези пакети, страда. Тя се стопява. Когато тя се стопява, имаме един федерален резерв, който помпа трилиони на финансовите пазари и прави 1% много богати. Изведнъж някакси, а в същото време реалната икономика страда, имаме паралелни светове. И общо взето това трудно се разбира от средния американец. Той не може да хване логиката и се опитва да се закачи за едно или друго мнение. Доналд Тръмп напипваше тези моменти. Не, че можеше да промени нещо, кой знае какво, или така, може би такава е конституцията, в която, констелацията, в която той работи, защото и той увеличи дълга, намали някакви данъци, но като цяло голямата политика, особено в международните отношения, си остана същата. В крайна сметка това е големия дебат. Дали Джо Байден ще
се засили с аутомортали, ще скочи още повече в тази пропаст без дъна на дълга, която е, от която няма излизане. Само едно изречение, мога да допълня от тези два... Само секунди, за да кажем на нашите зрители, че вече Джо Байден отива към своята канцелария, където ще започне да подписва първите решения и първите документи в началото на своя мандат. Да. От тези 2 трилиона, 1,3 трилиона са за инфраструктурни проекти. Защо? Защото проучване на неговият екип показало миналата седмица, че най-много републиканци са заети в инфраструктурни проекти и това е начинът да ги обедини. Не, това е обаче краткосрочният начин да ги обедини. Всъщност демократите имат един много голям проблем, че за много години техният политически елит скъса с техния електорат. Той всъщност по някакъв начин не отразява техните виждания, техните истински проблеми. Джо Байден има това предизвикателство да се върне по някакъв начин към реалните проблеми на електорат. Как да го направи наистина без заеми, няма как, особено след тази COVID-криза, която действително удари толкова много. Той трябва да направи много работни места, трябва да се върнат нови бизнеси и да се обърна към своя електорат, защото през последните 30 години богатите в Америка са станали още по-богати, но сметка на това са станали по-малко, но още по-богати. Тоест има една много голяма социална диверсификация, но която... Не бива да забравяме, че за последните 50 години никога не е имало толкова ниско ниво на безработица, както при Тръмп. Точно така, точно така. Трябва да кажем, че тези диспропорции са много големи в Европа. Предлагам ви сега да отидем към Брюксел. Важно е сега да видим как Европа приема новия американски президент. Чуха се мнение, че сега Европа ще си отдъхне. Деси Апостолова включваме от Брюксел с първи коментари. Деси. Добър вечер и от Брюксел. Точно така, Надя, наистина Европейският съюз днес си отдъхна. Може би най-образен днес беше Ги Ферховстат, изтъкнатия либерал-евродепутат, бивш премиер на Белгия, който каза, че в Европа няма да се леят сълзи за Тръмп. Може би само сред крайно десните и сред техните приятели в Кремъл. Европейският съюз, Брюксел, НАТО се готвят за нова ера в отношенията с Америка, с Джо Байден. Той е добре познат тук. Днес отново ни припомниха и едно негово посещение в Европейския парламент през 2010 година, когато той беше избран за вице-президент на Обама. Тогава той каза, Европа не е просто място, Европа е идея. И с това, разбира се, спечели аплодисментите и сърцата на евродепутатите. Европейският съюз се надява отново да се възстановят добрите отношения, които понесоха много щети по време на управлението на Доналд Тръмп. Става въпрос за възстановяване на търговски отношения. Знаете, почти се стигна до търговска война с налагането на взаимни мита върху редица стоки. А става въпрос за съвместни действия в областта на климата. Едно от първите неща, които Джо Байден обяви, е, че Америка се връща в Парижското споразумение за климата, което беше приветствано тук в Брюксел. И днес Урсула фон дер Лайен каза, това е едно добро начало на нашето ново партньорство. Става дума, разбира се, и за сътрудничество в областта на регулацията на големите интернет гиганти. Идея, която е по-малко популярна в Америка, но пък Европа ще се опита да убеди американските си партньори. Очаква се тази година Байден да посети Брюксел, най-малкото защото ще има среща на лидерите на страните от НАТО и в същото време европейските лидери се надяват той да присъства и на извънредно заседание на Европейския съвет, а защо не отново да посети и Европейския парламент. Благодаря ти, Деси. Ние виждаме наживо непрекъснато картина от Вашингтон, виждаме президента Барак Обама, виждаме разговори. Мисля, че това са някои от изпълнителите по време на днешната церемония. Бил Клинтън е там. Нека да продължим, взимайки повод от това, което казва и Деси, че доста по-активна се очаква да стане обмена на идеи и решения между Вашингтон и Брюксел, но има много знакови назначения в администрацията, които обяви администрацията на Джо Байден. Йоана, какво показват те?
Назначенията са общо взето в две посоки. Няма да цитирам имена, защото съм убедена, че Косио много по-добре от мен с това ще се справи. Но има две посоки. Едната посока са така старите кучета, нека кажем така, от екипите на Клинтън и на Обама. Това са хора с страшно много опит в най-различни области, които обаче може да са останали малко назад сега за тези 4 години. Те ще трябва да наваксват. Но при всички положения това е знак за приемственост, за връщане към едни ангажименти, които е имал Съединените щати от една страна към своите партньори, а от друга страна традиционни политики. Но трябва да кажа, че има включени и млади хора в този екип. И точно тези млади хора се надявам да донесат една промяна в политиката, която ще води Джо Байден, защото има нужда, неговия екип смятам аз, от известно подмладяване. А иначе, Джек Саливан тук трябва да споменем, който е външнополитически съветник на Байден и който човек наша възраст, да кажем, който има доста модерни нови виждания за това как трябва да бъде, да изглежда американската външна политика. За такива хора ще следим какво ще правят, всъщност как те ще разчупат това. Няма Европа да бъде приоритет на Байден. Ще се променят тези отношения във всички случаи, това, което видяхме с Тръмп, но той има прекалено много вътрешни проблеми за решаване и няма да са така първостепенни, вероятно, външнополитическите приоритети, макар че се надяваме пък и на доста неща, които могат да се случат. Предполагам, че ги коментираме. Не трябва да забравяме, че Доналд Тръмп всъщност не проведе нито една война. Успехите в Близкия изток са по-големи от тези на предишните 8 години на Барак Обама. Иран, Китай и Израел. В смисъл, искам да кажа, че на Джо Байден няма да му е трудно да бъде по-добър президент от Барак Обама в никакъв случай. Това не е особено трудно, наистина, колкото и странно да звучи. Той е с изключително голям опит, на 29 години става сенатор. Така е, започнахме с това, че той има 50 годишен... Така, а това, че на брюкселския бюрократ му харесва, че Джо Байден е президент, естествено, брюкселския бюрократ също обича печатането на пари. И обаче, Косио, европейската политика не е само брюкселския депутат. Днеска в предаването Светът и ние говорихме за това проучване, което на Европейския съвет за външна политика, което показва, че 6 от 10 европейци не вярват, че Америка има капацитета в момента да бъде суперсила и да провежда истински водеща политика. За сметка на това, при отстъплението на Съединените щати, страни като Турция, като Китай, като Русия, всъщност водят много по-агресивна политика и бая са напреднали в изграждането на друг тип взаимоотношения. Косио, ти спомена Близкия изток, но много са важни отношенията освен с Европа, с Русия, с Китай. Какво да очакваме там? Да очакваме ли промяна, коренна или по-скоро опипване на почвата преди да започнат различията, Кузман? Основните вектори на външната политика на Съединените американски щати като стратегическо планиране се чертаят на други равнища, на ниво разузнавателни служби, на ниво Пентагона, на ниво администрация държавна. Доналд Тръмп имаше твърд курс към Русия с санкции, но той имаше нещо като диалог. Тук сега Байден, с оглед на това, което и Хилари Клинтън и въобще Демократическата партия в Съединените американски щати има като отношение към Русия, Обама най-вече, считам, че по-скоро ще втвърди тона. Това вече има своите геополитически измерения дори в нашите реалности. С Китай също някои хора очакваха, че тона ще бъде, така да се каже, по-благ, но не. Противоборството с Китай е по земя, по въздух, в интернет, в космос, абсолютно навсякъде. И тук става вече въпрос наистина за едно оспорване на доминацията, световната, глобалната, икономическата, военната, което е много притеснително. Като цяло в рамките на геополитическия процес няма да има коренна промяна, по-скоро ще се втвърдява тона, защото да си припомним, че администрацията на Обама, и тук с господин Вълков съм абсолютно съгласен, направи големи поразии в Либия. За секунда ви прекъсвам, само да кажа, че много знаков момент, знака на приемственост, единствено между вице-президентите Камала Харис и Пенс. Знаков момент. Понеже вървим към края на нашето предаване, много ми се иска да включим и България в този разговор. Разбира се, ние сме част от Европа, водим политика в рамките обаче и на НАТО, където Съединените щати може би вече ще имат съвсем различно и друго присъствие, което беше малко обрано от Доналд Тръмп.
Аз смятам, че европейците сега много трудно ще се върнат към това пълно и дълбоко разчитане на Съединените щати по отношение на отбраната и своята защита. Мисля, че изведнъж в Европа видяхме, че ние трябва да се грижим сами за себе си. Това е важно. И мисля, че никога няма да се върнем към това, тази ситуация, в която Съединените щати са нашия голям брат, който ни пази. Много кратко от всеки един от вас. Има едно странно, че България е по-добре при президенти от Демократическата партия, а така, не при републиканската, да видим дали ще бъде така. Жени? Байдън е бил наблизо, бил е в Косово, в Босна и Херцеговина, познава Балканите. Не очаквам да сме му приоритет, но по линия на засилване на трансатлантическото сътрудничество, мисля, че включително и ние ще следим по-добре на в техния фокуса на техния интерес. Финални думи от Кузман. Евентуално разрушаване на моста между Съединените американски щати и Русия като комуникация, една потенциално фронтова държава, казвам в кавички, надявам се никога не се стига до такова нещо като България, на такова стратегическо място, не е в изгодна позиция и трябва много да лавира между големите, за да не попадне сред чамарите. Много ви благодаря за тези експресни анализи. Направихме ви свидетели на церемонията по встъпването в длъжност на 46-тият американски президент, безпрецедентни марки за сигурност, знакови отсъствия и заявки за голяма промяна, която ще има отражение по целия свят. Останете с БНТ, защото само след малко в централната емисия по света и у нас ще видите още интересни гледни точки по световното събитие номер едно. Не пропускайте в 21 часа и документалния филм заснет в Съединените щати от нашия екип «Битката за душата на Америка». От екипа на Още от деня. Довиждане. Очаквайте ни утре в обичайния час. God. So help me God. Congratulations, Mr. President.